голямо вълнение, че успяхме да за толкова кратко време да сформираме такъв колектив, да направим такива хубави мачове. И съм много щастлива и много доволна и наистина определено сега отговорността е по-голяма. Това нещо не си се случва от 5 години, да стигнем вече да играем с най-добрите. От началото още повтарям, че мястото ни е в лигата на нациите. Така че се радвам, че го извоювахме и че се справихме и до година ще ни е доста по-тежко, но там не е мястото. Добре, нещо да разкажеш на така много... Мога да разкажа, че беше много тежко пътуването. В Перу беше наистина организацията много лоша. До сега не сме били на такава наистина лоша организация от всякъде. Зала, студено. Но точно и за това сме, мисля, че сме големи герои, защото успяхме да стоим на тези ужасни условия, които ни бяха предоставили от Перу. Просто не можахме да повярваме колко по-зле може да бъде. Добре, а за Final Four в Будапешта да кажеш? За Final Four победихме, отидохме там да победим. Не очаквахме, че ще бъде толкова лесно и толкова бързо, особено на финала срещу унгарките. Момичета играха страхотно, това ни беше първата стъпка за шестицата в Перу. Последната проверка да видим отбора на какво ниво е. Мисля, че се справихме доста добре и показахме, че така като отбор сме се сформирали. Повечето пъти биехте и на по 12, на по 10 точки на половина. Ами стараем се, за да няма отпускане, защото не се знае какво ще се случи след това. Хубавото е, че успяваме да поддържаме такава голяма разлика през всичките геймове. Може би и Колумбия най-много ни затрудни. Наистина отбора беше много класен. Изненадаха ни в първите два гейма. Беше ни доста трудно, особено пък и четвъртия гейм беше точка за точка. И наистина с хъс и много голяма амбиция и мотивация успяхме да победим колумбийките, които мога да им кажа браво, защото ни бяха разгадали от всякъде и наистина ни спряха основните фигури още от началото на матча. Добре, благодаря ти, много успех. Меси.